Здравейте! От Бизнес Тренд, аз съм Григор Йолов и днес ще ви представя услугата SEO оптимизация за Google. Преди да започнем самата оптимизация е много важно да си зададем правилния въпрос. Какво търсят клиентите в интернет? Да кажем, ако вземем за пример сайт за туристически услуги, едно от възможните предположения е почивка в Гърция. Благодарение на опита ни до момента сме установили доста по-добър начин да определим въпроса, който ще ни доведе до правилния отговор, и в случая той е какво търсят клиентите точно преди момента на покупка в интернет. Оказва се, че хората правят своеобразно проучване, независимо дали купуват продукти или услуги, но точно в момента преди покупката фразите, които се изписват, са много по-подходящи за работа, тъй като и възвръщаемостта от тях е по-голяма. Ето в случая пример за такава фраза. Почивка на Корфу, цена. Тук вече човек е избрал конкретната дестинация в Гърция и най-вероятно по всичко личи, че преглежда и сравнява цени. Това е една стъпка непосредствено преди момента на покупка и съответната фраза би била много по-успешна като възвръщаемост и съответно си струва да се концентрираме върху нея при работата по SEO оптимизацията на съответния сайт. Всъщност, кои са факторите, които влияят върху класирането на даден сайт и му помагат да се издига нагоре в резултатите в Google? На първо място това е on-page. Това е всичко, което се случва на сайта. Съответно текстове, картинки, менюта, самата структура на сайта, абсолютно всичко, защото целта на Google и другите търсачки е да предоставят максимално качествено и така по обем голямо количество информация на хората, за да бъдат максимално полезни. Това е идеята на всички търсачки. Другия фактор е съответно off-page средата. Това са всички други сайтове, които сочат и препоръчват чрез линкове или по друг начин даден вебсайт и по тях всъщност Google и другите търсачки разбират, че този сайт е ценен източник на информация. В резултат на тези два компонента сайта се издига все по-нагоре в резултатите от търсенето. Често ни задават въпроса дали оптимизацията е необходимо да бъде непрекъснат процес. Категоричен отговор е да. Оптимизацията трябва да продължи непрекъснато, постоянно във времето. Общо взето, тя е абсолютно както при леката атлетика в едно състезание. Всички тичат и съответно ако някой изостане, бива задминаван от другите. Често ни питат за еднократна оптимизация и след това спиране на работа. Това е абсолютно недопустимо, както виждате тук пример е много ясен. Представете си какво ще се случи, ако един от състезателите просто реши да спре да тича и да си почива. Разбира се, ще бъде изпреварен от другите. Ето защо е необходимо постоянно да се полагат грижи за обновяване на информацията на сайта, както и подобряване на качеството на линковете, които сочат към него и редица други компоненти. Надявам се, че видеото ви беше интересно. Ако имате допълнителни въпроси, може да се свържете с нас. Хубав ден от нас, Бизнес Тренд, и мен, Григор Йовов.